Здравейте, приятели! Аз съм мистър Джакпот и приключението 3 години пакта започва сега. Намирам се в мъздюхата, в момента 8 часа и гледайте 24 градуса. Малко друса, защото карам по павета, ама няма проблеми. Ще се опитам днеска да направя едно влогче. Днеска ми петък, събота и неделя. 3 дни, един цялостен влог. Не знам колко ще е дълъг, не знам колко ще снимам от самото събитие. Най-вероятно няма да мога да снимам или ще има някакъв таймлапс. Но по пътя, примерно сега ще съберем 3-4 човека от пакта. Ох, дупка. Но преди да излезем на магистралата и на пътя за София, трябва да им да заредим приясна нафтичка, да измим мъздюхата, да я лъснем, защото все пак трябва да е лъсната мъздюхата. Мистер Джак, който обича да кара лъскави коли. Ето, пичове, така се кара с една ръка. Не видите, който да го правите, ама просто улицата е такава, че ми позволява да карам с една ръка. Общо взето. И, ай, идем на автомивка оттам да заредим приясна нафтичка и ще се видим някъде сигурно по магистралата, не знам. Как ни търкат мъздюхата, едно хубаво избиха и сега сме на магистралката, хапнахме и тук продължаваме, обрахме половината членове на пакта. Ето е прословутата Мазда, която в 500 милиона коментара искате да ви я покажа. Това е комби кола и кажа семейна кола. Его. Ай, съвим София пред другите пактаджи. Пристигнахме в Шопия. Ай, тук ще е удницата. В събота, де факто утре за вас, много яко пътуване беше, чил, музичка, хейсбургер, минахме през 2-3 града, обравяхме малко пактаджи, е там един пактаджи, виж какво става, какво става, знакос, стил еката, уроци ми дава, частни уроци. Човек, знаеш колко добре съм спал? Последния един час имам чувство, че му хъркат главата. Хъркат ли? Не. Не. Това беше най-не сигурното не, което съм чувал в живота. Защото кара много нежничко така, лекинг. Е, тук ще е лудницата утре. Тук ще ва чакаме с вас, ще видим утре тук. Заключиш. Вземаш ли нещо от колата? Аз си взех всичко, което имам. Ти? Ами, пичуи, ай, ще се видим малко по-късно, като намерим и другите хора. Колко странно да гледат от автобуса. А, е това е нашата зала, където ще утре цялата лудница. Ама виж там. Дедака, Никича, Вената, Дидо, Стимвей, Дуб Калибър, Хейзъл. Сега ще отидем да намерим и нашето място, къде сме утре. Къде сме утре на опашката. Еге, мармалади. Сега се видим. Ник не има. Къде са на написали? А, мисля, че стигнахме. Опа! Хоп-хоп! Тринк! Мистер Джак Потовица ще стои ей тук утре на това столче. И ще ва чакам. Здравейте, господин влогър. Опа, здравейте, господин младши влогър. Здраве се псуманат. Бай! Давай, показах и мистер Джак Потовицата. Как се нарисува. Много, много голямо нещо. Чакаме между другото дедака. Да, тая табела искам. Със сигурност. Искам се, закача на стената. Искам се. Чакаме дедака и Вената да дойдат. Малко пак. Вече сме в тайната квартира на пакта. Е, това е моята стаечка, сега ще ви покажа. Преди да ви покажа стаята, разбира се, ще ви покажа тениската мистер Джакпот, която е супер яко брутална. И мога да се я купите от Озон. Долу ще има едно линкче. Ползвате промокод пакта и 10% надолу от синичката става 27 лева с безплатна доставка. Това е един дизайн, другия е мръсна газ. Ще го видите там нагоре, а аз ще нощувам тук. Малка спретната стаечка. Сега продължаваме към коридора. Това е наистина най-тайната барлога на пакта джи. Ето го, единия се скри, втория се скри. Нашата китна кухня. Ей, ти коста.
Да. Ето ги, останалите. В турбояхата стая, сеш? Абе, идва да играем на Марио Карт, брат, на лесна отба. Да. Да те пръскам. 10 ли е навързано? Ай? Да мам да седя безплатна вечера. На яката гледка в София, да. Добро утро, пичи. Часът е 6. И трябва да ставаме да се оправяме, защото 3 години пак те след няколко часа. Цяла вечер се борих с един мръсен комар, който реши да дава мръсния газ на ухото ми. Цяла вечер слушах Формула 1 от него. И чак в 6 без 15 го трепах на ръката ми. Беше отвратителна нощ. Ама дай. Кое да ми се е случвало, бе? Това да писаш влог. Да писам, бе. Спряхме на шелчето, заредихме мръсна натичка от това, защото мазата гладна и ние сме гладни. Взехме сандвич, кафенце. Но ти пари още. Пари. Бе, много яко ми реши амортизатора на колата направо. Да. И тия са моите влогове. Реклама на Shell. Реклама на Shell. Реклама на Mazda. Реклама на кафе. Реклама на Mr. Jackpot. Как, хора, в момента е 9 часа в неделя, няма кой знае какви кадри от самата фен среща, защото дойдах ти 1 милиард хора и беше пълна удница и нямаше никакво време за снимане, само това 5 секундно видео, което крещите мистер Джакпот, който се познал са. Като цяло срещаме на супер яко, наистина, очарован съм, че дойдохте. Ще има специално видео с едно турбе фен артове, което ще ви покажа. В колата сме, както казах, ще пътуваме за Бургас, отзади някакви хора, отпреди някакви хора. Чакаме мазата да дигне въздух и мръсна газ към Бургас. Бай! Да ви казах чао, обаче няма да чао, защото глада налегна и спряхме на магистралата да издем пълни шефски кюфтенца. Такива домашни яки. С чабатка, с картофи на пиренце, е къде е големия моряк. На него е мистер Знакос. И тараторчето е убийство. Искам да ям, братне. Няма да идеш, яж, айде яж. Яж. Лайф. Домати ме са много як. А, пари ли? Много сладък. Супер, пичови. Айде, седем в Бургас. Приятели, поживо, поздраво, пристигнахме в Бургас. Паркирахме на дюхата, сега ще приберем огледалцето. Да не го отнесе някой. О, ето го багажа ми. Ами, този влог ще е малко странен, защото ще има от тук, от там записано по нещо. Защото в София беше пълна лудница. Ама пълна лудница. Надявам се това видео да ви хареса, защото не съм много добър във влогването, ама справяме се, снимам с телефона, нямам техника, ама време от време ще се научим. Надявам се наистина, тия, които бяхте на събитието, да останете доволни. Да, имаше проблеми, имаше опашки, ама бяхте около 4500 човека, което направо пръсна. Аз бях мистер Джакпот, не забравяйте да изхакате лайка и да се абонирате, ако не сте. А пък ето го и Дакоса, и той си прави влог, тъй че може да го посетите в неговия канал, да му гледате влога и на него. Аха, айде, бъса къса и мръсна газ в чата, искам да видя. Бай!